Добър вечер, скъпи приятели, добре дошли на втората вечер на Джобни фестивал Есен 2020. Условията на криза, но ние продължаваме смело. Така по традиция започваме с изложбите. Вчера малко ги представихме, днес още малко ще ги представим. След това ще има много приятно концертче и след това ни много хубави и интересни филми. Да, такива авангардни филми. За всеки. Така искам да поканя Дени Михайлова да дойде тук, за да представи това, с което аз обикновено говоря. Деница Михайлова традиционно участва нашите джобни фестивали за наша радост. Всеки път ни изненадва с нещо. Този път ни изненадва с едни катички. Кажи какъв е формата, защото така хората могат да си мислят, че са много големи. А не са. Действителният размер на картините е 50 на 70, но понеже се продаде по-голямата част от картините, реших да ги направя на картички. А картички е колко? Те са като пощенски. Те са си пощенски картички, да. Могат да се пращат по пощата съответно. Идват празници, така че... Има ли картички, които не са база картини, просто картички? Всичките са картини. Всички са картини. Да. Тези специално са всички с размер, не тази по-голяма, тази 90 на 60 примерно. Картината, да. Тази 50 на 70. Но не са налични на самите картини повечето и реших да ги представя като картички. Освен тук при нас, къде могат да ги намерят хората, които примерно ще ти изпуснат, ще ти гледат това видео и ще ти кажат тези хубави работи, защото са много красиви. В моята фейсбук страница. Фейсбук страница на Деница Михайлова. DM Art. Light. Ами, добре. Нещо друго ми кажа за тях? От кой период са ти? Аз съм по рисуването, така че ги оставим картичките да говорят вместо мен. От различни периоди, повечето са тази година и миналата. Значи последните две години. Значи и нови неща. Да. Новите неща на Дени Михайлова може да ги намерите тук и утре. Картичките, а иначе на нейната фейсбук страница DM Art. Добре, ами благодаря, аплодисменти се наш. Сега.